Здравейте! Благодаря на всички, които дойдохте в моят лайвстрим. Ще започвам с най-ефтината процедура за 52 лева. С рохлеви. Време за процедура номер 2. Както виждате, тя вече е започнала. И нямам търпение за вашите бакшиши. Благодаря на донейтър 550, който дари 320 лева за специалната изненада накрая. А ето и нея. Скъпа, добре ли си?